ипотечни кредити с промоционални условия от Токуда Банк. Новите агенции Супер Имоти и Стоунхард получиха отличие на годишните награди на имоти.net. Това са две компании от бизнес групата на Oximo Finest Estates. А примерно сега е господин Никола Стоянов, основател и собственик на Oximo Finest Estates, с които ще говорим за недвижимите имоти у нас, за луксозния сегмент. Добре дошли! Благодаря. Благодаря за поканата. Започнем от тук, тъй като вече споменах годишните награди на имоти.net. В кои категории бяха отличени тези две агенции? Стоунхард, компанията, която е специализирана, нашата компания, агенция, която е специализирана за продажби само на имоти ново строителство, беше отличена в категорията дебют на агенция за 2017 година. А втората компания, която също е най-новата компания от нашата бизнес група, агенцията Супер Имоти, беше отличена за иновативност, за иновативен модел в работата с покупко-продажби на недвижими имоти, така наречения хибриден модел при агенциите, който се развива в някои други държави. Вече ние го въведохме и в България. Вие самият имате дълъг опит в бранша. От колко време всъщност се занимавате с търговия на недвижими имоти? Аз лично се занимавам с търговия на недвижими имоти от 2003 година, вече 15 години. И какво се промени на пазара за този период от време? Какви са вашите наблюдения? Нашият пазар в България беше изпълнен с различни периоди, с различни моменти, с времена, в които имаше и тотално прекрояване на пазара. Основната посока обаче е една. Цените са нагоре. През всичките тези години имахме и спадове. Сега още не сме достигнали 2008 година цените. Съвсем малко ни трябва. 10-15%, но мога, ако с една дума да кажа, доста динамичен и дори драматичен беше пазара през тези 15 години. И така стигаме до луксозните имоти. Всъщност, доколкото съм запознат, има търсене във всички сегменти от пазара на недвижими имоти, но конкретно как стоят нещата при луксозните имоти? Има ли увеличен интерес при тях? Прав сте, в последните две години пазара е много динамичен във всичките сегменти. При луксозните имоти търсенето е стабилно, каквото всъщност е било винаги. Даже мога да кажа, че има и известен ръст последната година. 10% са се увеличили сделките при нас. 10-15%. Цените също са се повишили при луксозните имоти с около 10-15%. Така че луксозният сегмент е стабилен и смятам, че това е един от най-добрите така части от пазара, в които един човек може да инвестира парите си, или пък ако търси нещо по-качествено и престижно като имот за собствено ползване, за живеене, е една добра идея да се инвестира дори по-голяма сума в луксозен имот. Стабилен е пазара и такъв ще остане. А на какво давате тази стабилност? Отдавам тази стабилност първо на участниците, които са в този луксозен елитен пазар. Това са хора с по-големи възможности, хора с бизнес, хора с опит и така добри познания изобщо за пазара, хора, които са пътували. Те знаят много добре какво искат, знаят къде да го намерят и най-вече са готови да го платят. Това е едното. Имат възможности да го платят, разбира се. И второто нещо е, че всъщност пазара показа, този елитен пазар показа, че той не е толкова подвластен на кризи, на спадове, на флуктуации, каквито, примерно, другите среден и особено нисък сегмент са по-податливи на влияние на външните пазарни условия. Какво означава луксозен имот в България? Не случайно ви задавам този въпрос. Да, защото в Америка, например, сме виждали имения и на холивудски звезди, които са за над 10 милиона долара и нагоре. Тук у нас какво означава лукс в България? Тук у нас също има имения имоти за 10 и повече милиона евро. У нас България е специфично, както всичко друго. Трудно могат да се правят сравнения с Америка или с водещите световни държави, но все пак ние за нашите мащаби, които имаме тук, смятам, че така имаме доста добър напредък в областта на луксозните имоти. Какво се разбира под луксозни имоти в България?
Ако успеем да решим основния проблем у нас, това е луксозната локация. Всъщност бих казал, че това е най-трудният въпрос за решаване. Ние нямаме в България, дори в столицата, нямаме така ясно обособени престижни зони, в които се развиват луксозни имоти. Макар, че има опити последните години, но нашата специфика е, че луксозните имоти основно са в южните квартали на столицата, Витушката така яка, всъщност и много затворени комплекси. Има много примери за затворени комплекси със собствената територия, които дори не са в тези южни квартали, които също се могат да се нарекат луксозни. Значи всъщност първото нещо е локация, второто нещо е материали, архитектурен дизайн, довършителни работи, удобства, комфорт, различни екстри, които има в, било то в дома, било то в комплекса, където се намира този дом, в квартала, където той е построен. Ако мога така да кажа, това са така 3-4 основни параметъра, които гледаме. Разбира се, вече идват и второстепенни неща, които са също много важни, като обзавеждането, дизайнерски мебели, черна и бяла техника от висок клас, такива модерни технологии на довършителни интериорни работи. Това е общо взето. Може да заговорихте така ленче за зоните, в които, че няма така ясно обособени зони в София. София област от тази гледна точка има ли интерес за строителство в противоположно на посока спрямо Витоша и квартали като Драгалевци и Бояна, на практика на изток от София? Да, имаше такива опити немалко през последните години. Дори все още продължават тези опити. Аз лично знам за няколко проекта, които се развиват на изток от София или предстоят скоро да бъдат пуснати. Общо взето познавам инвеститори, които разработват този район на изток от София. Смятам, че потенциал има и в дългосрочен план има голям смисъл да се развиват подобни проекти, но инвеститорите трябва да го знаят и ние също им го казваме, че така голяма част от купувачите, от потребителите не са още готови да скъсат с близостта си до центъра, до големия град. И всъщност тук инвеститорите и ние, консултантите, има да извървим немалък път, за да успеем да образоваме клиентите, че е нормално и е хубаво да живееш извън града, природа, чист въздух, спокойствие, тишина. Това са много важни неща. Смятам, че пазара ще израсне в тази посока и така потенциалът е добър. Мисля, че е правилно това да се развиваме на изток. Добре, господин Стоянов, ще продължим нашия разговор след кратко прекъсване за реклами. Останете с нас. Продължаваме нашия разговор с Никола Стоянов. Говорим си за луксозните имоти. Господин Стоянов, как се отразява новото строителство на пазара на недвижими имоти? Много е динамичен в момента пазара на ново строителство. Много нови проекти се започнаха. Много нови проекти се подготвят да стартират тази година. Особено в столицата, също така и в големите градове Варна, Бургас, Пловдив. Така мога да, ако трябва да кажа нещо по-интересно за Софийския пазар на ново строителство, който е най-динамичен и в момента дори мога да кажа, че има нещо като еуфория на пазара. Цените са все още под пиковите, които бяха преди кризата 2008, като в същото време и качеството на строителство и довършителни работи и въобще концептуално проектите са на много по-високо ниво, би казал, в пъти по-високо ниво от 2008 година. Хората бързат да купят на зелено, а предприемачите бързат да си завършат проектите, да стартират тяхното строителство и да реализират продажби. Клиентите бързат, защото ясна е посоката. Последната година цените се скочиха и в този сегмент от пазара. Какво мога да кажа също по-друго, по-интересно е фактът, че като цяло цените вървят нагоре във всички сегменти, а при новото строителство се подготвят така немалки обеми, които ще дойдат на пазара и смятам, че тези обеми, които ще влязат на пазара, ще балансират този пазар и ще бъдат така един коректив на големите амбиции на много от продавачите на готови имоти, които ни наричаме имоти, вторични имоти. Новото строителство, предприемачите, нормата на печалба при тях в момента е доста по-ниска от преди. Говорим
за нормални маржини в рамките на 10-20% печалба. Това са бизнесмени, които ще се опитат да си продадат имотите, няма да се увеличават цените и всъщност така ще се запази пазара от драматичен скок, какъвто сме виждали 2006-2007 година. Аз смятам, че един такъв драматичен скок на цените би бил неадекватен на моментното състояние у нас и смятам, че именно новото строителство ще задържи балансиран този пазар. Може споменахте, че има интерес и от към закупуване на имоти на зелено. Сега ли момента всъщност да се купува недвижим имот, тъй като много хора гледат и на апартаментите като инвестиция или на къщите? Да, смятам, че сега е един добър момент. Даже бих казал, че така по-народному сега може да хванете последния влак. Защо? Защото типично е за новото строителство, че парцелите свършват, особено тези в южните райони на София, които са по-търсени, пък и в другите големи градове си има обособени зони, където е по-приятно да живееш, цените са съответно и по-високи. Просто наличието на земя е лимитиран ресурс и в крайна сметка, ако харесвате някаква локация, искате там точно да живеете и ви допада това, което един предприемач е заявил, декларирал, че ще построи или вече го построи или го е построил. Аз бих препоръчал точно сега да се влезе в един такъв проект. Разбира се, има много нюанси. Трябва да внимаваш с какъв инвеститор се ангажираш, на какъв инвеститор се доверяваш. Но смятам, че нашите клиенти са вече достатъчно така информирани, достатъчно опитни, могат сами да преценят и да си направят проучване. Или пък да се доверят на нас консултантите. Ние сме за това на пазара. От тази гледна точка, дали може да направим една прогноза на къде ще се развива строителния пазар в случая и пазар на недвижими имоти, когато земята се изчерпи в тези така желани райони на София? Логично е, когато земята се изчерпа, малкото парцели, които ще останат в тези райони, да се повишат значително като цена. Съответно, там и цената на всеки продукт, всеки имот, който е построен на тази земя, ще бъде значително по-скъп. Между другото, вече има такива примери. Райони, примерно бих казал в Лозенец, около Черни връх, имам предвид долната част към Черни връх, Джеймс Балчер. Този район, цените са изключително високи на земята. Това, което ни излиза за продажба в тези райони е на, бих казал, дори двойна цена над алтернативни подобни сгради и нови в други южни квартали. Логично е, че при изчерпване на земята ще започнат да се развиват нови квартали, които са с достатъчно свободни парцели. Последните две години драматично развитие претърпя квартал Кръстова Вада в София, който е точно около от двете страни на булевард Черни връх до около Връсното. Сега същия процес започва със следващия до него район Малинова долина, квартал Витоша, също останаха някакви незастроени. Малинова долина, между другото, с голям потенциал. Там няма почти нищо построено все още. Кварталът е много перспективен. Сега разбрахме наскоро, че и станция на метрото ще има там. Съответно, движението ще бъде на изток, както вие казахте в началото. Съвсем така добре сте усетили посоката. Малинова долина, младост 4, този район, всичко на изток, смятам, че ще се развива като по-престижно. Някои колеги се опитват да прогнозират развитие и на север, северната част на София към Стара планина. Аз смятам, че ще има развитие на там, но то ще е след няколко години и така имам усещането, че едва ли ще стане толкова лесно на север, тъй като клиентите така ли, че търсят повече кварталите около Витоша. Тази част, южната част на София. Тоест, всеки, който желая да инвестира, да гледа така по-инвеститорски, който е насочен, да се ориентира към тези Да, има немалко хора, които купуват за инвестиция с цел отдаване под наем. В момента купуват ново строителство, където цените са традиционно с около 25-30, че и над 30% по-ниски от готовите жилища. Много от хората с инвестиционни намерения се насочват именно към новото строителство. Условията за тях са подходящи, защото първо, както казах, ни по-ниската цена, второ, банките се включват след завършване на акт 14, след груп строеж банките се включват, можеш да се финансираш с ипотечен кредит за покупка на ново строителство, съответно
Новите сгради са и доста по-добре, чисто като, като удобства и като, и като комфорт са така на по-високо ниво. Също да не забравяме управлението на имота и стопанисването. Съответно, след като е завършена сградата, те, апартаментите се отдават под наем, носят доходност в София в рамките на около 5%, че дори имаме и 6-7% при по-луксозните имоти. Това е един, бих казал, абсолютно невъзможен процент, който можеш да получиш от инвестиция в друг нискорисков актив. Говорим за нискорискови активи, каквито смятаме, че вече са имотите. При банките, при банковите депозити, лихвите по депозитите са изключително ниски, бих казал, почти нулеви. Така че има в момента условия да се, да се инвестира в такъв актив, имот с цел отдаване под наем, като, като дохода не е само от отдаване под наем, а и от растящите цени, всъщност, които смятам, че ще пораснат по София в близко бъдеще, близките 2-3 години, с поне още 15%, ще се дигнат цените. Казвате ниско рисков актив, но какво би се случило, т.е. надува ли се един балон на пазара? Какво би се случило, ако в един момент предлагането е много по-голямо от търсенето и в крайна сметка някой, който е инвестирал, не може да възвърне инвестицията си, например, от наем? Да, по принцип винаги съществува риск от криза, винаги съществува риск от балон, но ако така се върнем назад и анализираме така достатъчно професионално и внимателно ситуацията, която беше от се случи 2008 година и следващите 5 години, аз мога да кажа, че имаше балон наистина 2007-2008, но той беше надут не от местното потребление, защото то към онзи момент беше ниско в сравнение с купувачите, които идваха от чужбина. Сега нека да си го кажем честно и откровено, поне за мен, това е моята позиция, балонът беше надут най-вече от чуждестранните инвеститори. Те идваха с спекулативна цел да купуват нашите имоти в курортите, дори в София имаше много от тях, които инвестираха и в големите градове. Но смятам, че в момента няма балон и няма причини да се надува такъв балон. Скокът на цените не е чак толкова голям и всъщност ние в момента наваксваме спада все още, който се случи през 5-те години от кризата. Ние дори не сме наваксали този спад. Тъй, че когато достигнем цените от 2008 и ако продължи стремглаво да се дигат цените, тогава може да кажем за балон. Но предвид и новото строителство, което ще излезе на пазара, предвид и това, че все пак потреблението в момента, покупките в момента в България на имоти и се движат основно, бих казал, 90% от местния пазар. Хора, които купуват наистина и с инвестиционна цел, но поне при нас, в нашите компании, 70-80% от клиентите ни купуват за лично ползване, за децата си, за себе си. Много хора си сменят жилището. Това са нормални процеси. Един човек може да смени по 7, по 8, дори 10 пъти едно жилище в своя живот. Така че неща, които сме ги виждали и в Америка и на Запад, вече и тук се случват. Не смятам, че има нещо в момента, което е притеснително на нашия пазар. Господин Стоянов, много ви благодаря за този разговор. Кол Стоянов, съосновател и основател и собственик на Оксимо Finance Estate за луксозните имоти и за пазара на недвижими имоти в София. С това ще приключим тази част от предаването. Останете с нас. Финансиране от Токуда Банк. Решение за вашия бизнес.